Не, прозорчето за какво е случило? Ти какво значи ОРМ? Разгадай го. Лампите са били някакъв от друг тип. Ора ти покажа лампи. Виж какви лампите? Телата какви са били. Виж, едно тяло 4 кружки. И там може 4-8 кружки. Представи си, преди 30 години кой е било тук. Опа, искам от къде. Изолатора. Тя не копиш на това. Апарат на апарат. Ого! Къде изчезна? Ама то отгоре. Според мен е било тук надолу. Не е надолу да кажеш командване. Ако падне бомба, трябва да се защити. Идете надолу, че не се знае. Може да има зомбита да изкочат отдолу, да не излизат. И викаш на зъсъм, може да има зомбита. Майко мила. Ще дадем ли контролно време на някой? Много дължни са храма. Аз слязах. Има едно зомби, внимай, вади ножа. Иска да ме изяде. Внимай, тавана е много нисък. Пази си главата. Аз не ти взех каска за тебе. Да, тавана е нисък, пази си главата. Цапна ли са? Нема е нисък е тавана. Излязах ми от тази страна, дървените стълби. Стая с бокуци. Да. Внимай, леко ще се надолу. Пази си главата, тясно е. Сяка си бил за джуджета. Толкова е тясно. Свали си раницата. Сетя се.
Господин сержант! Ей! Внимателно главата! Някаква машина, тръба или енергоснабдяване и някаква тръба до вентилация. Кабелите са ограбени. Само бронята останала. Едно одяло. Полуизгнило одяло. Едно полуизгнило одяло. Една централа останала, телефонна централа. Майко изпражнение, някакви животни са срали тук. Избахни се раницата. Си пречи. Служи я някъде. Да, виж, аз имам такова. Някакви животни са срали. Виж ми, аз имам такова. Ти са. Кладен за насам поел. Моята раница е... ти се е сложил така. Какви са ти с малките вратички? Генералите са били джуджета, бе. Аз си казвам, ти ли болудница ти? Що таки с малките вратички? Защо толкова малък? И пак крадели са ламперията пак. Вратичките са изкъртени. Бункера на джуджетата. Тук пак има някаква машина. Трифазен ток. Въздух. Тръби за въздух и може би още нещо. Пак някаква стаичка или голя е стоял. Машина ли? Ако се случи нещо да се крия. Някакво поделение е било ти. Въздушна атака бомбандират. Изход там. Къде е голямо е? Ми се струва толкова миниатюрно. С малки размери. Бедно направено, с малки размери. Тъй, давай да влезем там да видим по насрата. Забеляваш вратите какви са странни? Таки с врати виждал ли си? Не. Някакви... Да, то не е постоянно. Супер. Снима и... Виж къде съм, бункер съм. Бункера на улицата. Не. Много разбит. Отново някаква същата стойка, въздух и ток. Някаква малка стаичка. Компресори. Трябва да си директно направя. Много малки вратички. Съответно всичко разбито. В момента вадят и ламперията. Виж кабелите стоят, има още останали кабели. Вадят и ламперията. В момента са навадени на ламперия. Виж. Охо, господин сержант! Виж какво... Що така с малка вратичка? Тук е едно такова. Такова, не знам. Обаче виж касата колко издебила. Опа, тук са извадили ламперията. Дай нататък, там не сме ходили. Дай да видим там. Перфоленти. Отново перфоленти, които не са използвани. Вратата е точно 1,20 м. Що така малка? Тайна стая. Каса, която вратата е открадната.
Номер 2. Ламперията ще падне, ще му удари май. Да, той е капан на Вълчан Войвода. Хайдуш капан. Минава, ще пада ламперията и да убива. Тя наистина ще падне всеки момент. Минах успешно капана у хайдушкия. Без да му... двете нули. Командване. Ето генерал командването. Забеляваш ли вратите колко са странни? Виж каналата взема. Да бе, крадат ламперия камери. Ела да огледаме това. Ето и нещо така се е плъзгало. На тия релси. На едната работа, така се е плъзгало, обаче само до тука. Не мога да се затвори напълно сякаш. Виж какви врати с такива против. Няма железни врати. Тук е става бергадния генерал. Тодор Живков дали стоял тук? Добро Живов, място на Добро Живов тук. Мале, тук се чувствам все едно като някой от филмите. Обаче много мъничко. Виж някакви готови бетонни заготовки са ползвали, са ги износили. Полусфери. Имало и някакви машини тук остана. Виж, тапицирано е. Долу е тапицирано. Хубаво да изглежда, винаги това да е хубаво да е. Защото викаше горе пише командване, като ги бият унес горе, който остане жив, тук идва да командва долу. Господин капитан. Прилеп и нещо за тока, такова, инсталацията, която се разбили. Добре дошли в командването. На Добро Журов ли? На Пенчо Кобадински. Ето и знаеш, обаче ето е възможност да е азбест. Те опътнения. Да, здраво да е, да. Не, то е отровно, то е вредно. Не трябва да се диша. Ето и може да е азбест. Трябва да се внимава. Не дишай. Противогаз. Къде ти служебния противогаз? 35 години вече. И виж, точно чрез вратата на командването, човека не мога да се насели. Минава туалетта е близо. То са го измислили. Не мога да ви толкова зор да види, туалетата е да близо. Мириш на обор, влизали са животни и са срани. В туалетната някаква... Как мириш? Да, мириш на обор. Имала една животински. Тези двете стаички, защо са? Тези ниши, виж са в винкели. Защо са били пълно осветление? Пълно. Може да ми кажеш, защо са били те? Това не е било туалетно съответно, това нещо друго е било. Двете доли. Не прилича да е било туалетно. Няма полчки, няма такова... Двете доли. 0-0. Тук, защо виж? Погледни. Виж какво има тук, да? Виж какво има тук. Защо са били? Отстрани. Отстрани са. Те тук какво са били? Да. Не се вижда такова санитарна техника, не се вижда. Нито тръби, нито нищо. Са взели. Има още малко заземани. И tu е. Тръби тук някакви имало за кабели са рязани. Още стаички. Да, сходих тук. Ракетни войски и артилерия. Да. Ракетни войски и артилерия. Ракета има ли? Има. С-200. Масата. Пак такава стаичка. В края винаги има една такава стаичка с машина. Машината задейства специалното оборудване. Не, каква ли има машината в всяка стаичка? Отново някаква обособена част. Обособено работно място с стол.